Дълъг беше твоят път към свободата, Българио. Страшен и кървав. През хиляди премеждия, през хиляди страдания, през хиляди смърти. Героичен и славен, осеян с безброй подвизи. Знаят ли другите народи, не изпитали робството, какво означава макар и само един робски ден? А питал ли си някой някога колко са робските дни на България? 175 900. Трудно е да си представим как можа да издържиш